Дарт Вейдър и чубаци и принцеси Лей се впуснаха в голямото нощно бягане. Всеки един от участниците можеше да избира на чия страна да се състезава, а именно на тъмната страна или джедайте. Всички получиха черна или бяла тениска в зависимост от избора си. Не липсваха и ентусиасти, които носеха със себе си и бойното снаряжение на любимите си герои. Атлет съм. Тук съм с моите приятели, които също са големи фенове на Междузвездни войни. За мен е огромно удоволствие, че участвам в това нощно състезание. Харесвам много Дарт Вейдър. Той ми е любимият герой. Той е част от тъмната страна, но е добър човек. Това е второто издание на тематичния маратон в Бразилия. Тази година победителят успя да премине 7-километровото трасе за по-малко от 25 минути. От първото си излизане на голям екран през 1977 година до сега поредицата на Джордж Лукас Междузвездни войни е събрала приходи над 4 милиарда долара. Последната част от поредицата епизод 7 ще излезе на голям екран на 17 декември. Очаква се още с появяването си в кината лентата да спечели през първият уикенд около 2 милиарда долара.